Здравейте, аз съм Зори и днес ще си поговорим за раздяла. Да, раздялата и когато момчете зарежеш, ти го зарежеш е болезнено. Да, защото вие или той вас ви е обичал и просто е много разбъркан. Да. И ето вижте защо е толкова разбъркано при момчетата, когато вие зареждате момче. И да, вижте, когато вие зареждате момче, каква е неговата реакция. Мгм. Абе това милко псело е. Че е милко татко? Стио. Абе там заряза. Ей, та е, добре. Чай пише. Аз тук я се зарядам. И пръмна в устата. Да, така става, когато зарежда момче, но не е точно така. Той се някак си ще опита да ви отмъсти. Да. И ето вижте как момче зарязва момиче. Да. Ла-ла-ла, колко хубав ден. Я, милото писал, я да го видя. Здравей, скъпа. Аз съм скъпа, така мило. Зарязвам. Негодни. Бенещи. Той ще види. Няма да си фане другаде. Ще види. Аз ще му кажа аз на него. Так. Да, и ето момичетата така реагират, когато зарежат или ги зарежат или се разплакват, но сега няма значение. И да, винаги във всички случаи помага ето това. Помага, когато си гушнеш в закладничката или ако си много ядосен, право да му щупиш главата. Ето така, ето така. Да запречеш на някъде си. Ето. Но, когато си ядосана, когато сте ядосани, извинете, или много ви се плаче, просто си огушнете, а когато сте ядосани, я набиете. Да, и от двата случая, или я биете, или я гушкате, няма значение. И да, това беше от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, палец нагоре. Ако не ви е харесал, пак палец нагоре. И да, това беше от мен. Пишете долу в коментарите тема за следващия клип. Ще се радвам да чуя и вашите предложения, предизвикателства, исках да кажа, и въпроси към мен. И да, това беше от мен. Чао!